Плимут срещу Моркамп. Това е двубой от английската лига 1. Слизаме едно ниво по-надолу в класирането. За мен Плимут трябва да спечели на всяка цена този двубой. Знам, че не се казва така и защо го отъждествявам, защо го казваме по този начин? Защото Плимут е на второ място в класирането ще се бори за директна промоция поне от към класирането, което сега виждаме, но е в серия от 4 поредни мача без успех. Направи 3 поредни равенства, ако не се лъжа. А, спокойно, ако само едно или две от тези грешки не бяха допуснати, Плимут вече можеше да бъде лидер в класирането. Но пък какво е и първенство, ще ще да е интересно, ако не се допускаха грешки. Едно-едно, първо по време, е крайен резултат за Плимут, който посреща Моркамп. Моркамп е последен в класирането.